Продължава. Има ли опасни видове риби в Черно и Средиземно море? Такива информации излизат периодично. Затова се хванахме за темата, защото подобна информация излезе и през последните дни. Става въпрос за Средиземно море, конкретно за сребърна риба. Решихме да потърсим Радослава Бекова, ихтиолог към Института по океанология към БАН, която да ни разкаже малко повече колко всъщност опасни са такъв вид риби, как застрашават нас хората, как да се предпазим, какви биха били последиците от един такъв досег до такава риба, тъй като се говори, че въпросната сребърна риба е няколко стотин пъти с по-силна отрова дори от цианида. Здравейте, госпожо Бекова, радвам се да ви видя в ефира ни. Разкажете ни. Здравейте. За този вид риба тя всъщност принадлежи към едно семейство, като един от най-известните представители на това семейство е рибата буфо или рибата балон. Т.е. много хора така може би се представят. Идва от Японско море. Фактически това семейство има 15 представителя, като всичките представители за почти половината от тях е с доказани токсичен и отровен ефект, като на другите просто се предполага. Те съдържат в себе си тетродотоксин, което е наистина изключително опасна отрова, но за щастие в нашето море все още няма докладвани и поради спецификите и особености на Черно море, поне не предполагаме, че на този етап може да навлязат този вид риби, тъй като те са топлолюбиви. А при нас зимите в морето са малко по-бурни, да го кажем. Плюс това, така наречената стратификация в Черно море, която съществува и този по-дълбок студен слой, който регулярно изплува на повърхността, просто тези риби не могат да оцелеят. В нашето море имаме три вида риби, които може да се кажат отровни, че са, но те са с много слаба отрова. Като най-отровния е морският дракон. Той има три шипа на гръбната си перка, в основата на които има отровни жлези. Но, примерно, отровата е толкова силна, доколкото може да се получи изтръпване, силна болка, замайване от този тип. Но не е нещо повече. Такива последици може да доведе. Като по-алергичните. Не е нещо повече, като просто по-алергичните хора. Дори, примерно, при ожилване от пчела, нали, могат да получат алергичен шок. Просто трябва да се внимава и да се отиде в спешна помощ, за да се вземат конкретните мерки. Другите видове риби, които се водят отровни в Черно море, това е скорпида, който общо отровата му е много по-слаба. То отново има шипове, намира се по каменисто дъно. А пък другото е така морската котка, която е голяма, но тя е по-скоро за опасна при риболовците, но те си знаят и са винаги така внимателни при улова на такъв тип риба или при водолазите. Морският дракон, характерното е, че е просто към крайбрежието и се заравя в пясъка, е малко по-трудно видим, но просто трябва да се внимава и то е все пак. Да, това исках да ви попитам. Къде могат да се срещнат тези риби? В по-голяма дълбочина или част от всички видове, които изброихте, някои от тях можем да срещнем и в плитчините? Морският дракон може да се срещне в плечините, но той е вид, който по принцип избягва така струпването на хора, а обича да го кажем, като всяко диво животно. Да. Предпочита по-усамотения, най-общо казано. Тоест, трябва просто да се внимава, когато се ходи, да речеме, на рифове, на такива места, които са по-безлюдни. Скорпида, примерно, е точно на рифове, на каменисто дъно. Той е по-опасен за гмуркачите с голи ръце, да не се пипа и да се пипне, просто да не се стиска, за да няма пробуждане на кожата. Да. Това казвам, че е опасно просто като изтръпване и паниката, която може да се създаде. Към момента изобщо няма нужда от всяване на паника и цялата тази информация сякаш се преекспонира повече, отколкото на практика ви обяснихте, че това може да доведе до една нормална, позната, хайде не нормална, а позната алергична реакция, каквато имаме от ожилване, например, от пчела. Или точно изтръпване. Така. За тези. Точно, да, точно така. За тези видове, които са в море по гръцките острови. Те са известни близо вече от около 20 години и представляват по-скоро проблем за рибарите, разбира се, и за гмуркачите, защото при тях отровата се намира в кожата и е много опасно да пряк контакт просто да има с ръка, т.е. с ръкавица може да се пипне, но да няма пряк, тъй като тетрадоксина може да проникне през кожата. Той се съдържа и в
половите органи на рибите в черния дроб, т.е. масните тъкани. И просто за това, примерно при консумацията на риба в угол, трябва много внимателно да се бъде почистена. За щастие ние нямаме тук такива традиции, такива риби и така. Четох, да, че някъде много, много далеч се прави добре това нещо като специалитет. Тук по нашите, Япония ми подсказват. Абсолютно. Колегите, точно там четох някъде далеч, точно че така. Азиатските държави правят такива ястия. Точно така. Тоест и от това сме, да, и от това сме, да, защитени от недобре, да, приготвена риба в фугу. Добре, благодаря ви много. Благодаря точно ви така много. Хубав ден ви пожелавам. Радослава Бекова, ихтиолог към Института по океанология към БАН. Надявам се да е била полезна за вас тази информация, защото да си даваме сметка ние като журналисти, когато излезе една такава информация, какви въпроси предизвиква тя у вас. Хубаво е да нареждаме нещата и да бъдат ясни. Сега отивам